Здравейте! Днес е интересно да се запознаем с една хубава идея, свързана с използването на чичопей за полезни неща. А именно, как чичопей може да бъде използван, за да унищожи собствената си метастаза. Това е една интересна схема, при която случвала се в медицината, когато едно туморно развитие потиска и унищожава друго. Въпросът е, че нашата държава трябва да разполага с достатъчно жертвоготовни хора, за да могат, когато чичопей се справи с собствения си изрод, да има възможност и той да бъде унищожен. Това от мен.